Oh my gosh, I have a lot of colors. Wait, no, I chose this thing. I chose this thing. Мамо, те се пусна. Няма нищо, те са сега ще изчистили. Марти, твоето вече е готово. Нищо, вземи си, мамо, друго, това е много силно яйце. Айде, чукайте. Йоанна с Алекс, go first. And then me with you. Да, аз съм да те чукам. Не, аз съм. Чук. Имаш ли си всеки? Ей така, дръж. Сега ги обърнете от другата страна. Сега ти чукай нея с тази част. Оу, леко, Алекс, ти направо го щупи от ръка. И двете се щупи. Не, моето не се щупи тук отдолу. Сега ти с тази нещупената страна чукай с Кристина. Сега, Алекс, може да почнеш да го белиш и да го едеш. Ма Йоанна, какво държи? Кристи, хвани го така, за да му чукне отгоре да може да го чукне, Йоанна. Сега обърни му дупето. Айде пак, Йоанна. Аз вече си Чукнато. Кристи, твоето здраво ли е? Чукай на Марти. И ти си вземи много яйце. Е, това е здраво. Не, моето не ми Внимателно. Те как ги чукат във въздуха така? Така, добре, сега дай обратната страна. Виж, единия държи, другия чука. Не така едновременно и двамата. Браво. Кристи, ти какво? Твоето много здраво, но ти няма да дадеш яйце, май, както е тръгнал. Чакай сега, чукай Лора. Лора, твоето кое е? Ела да чукаш с Кристина, нейното за сега е здраво. Ей! Кристи, твоето да не е дървено. Я чукай с Лора, чукай с Лора. Mine is very strong. Mine is very strong. No, crack it on table. Crack it on. Не, ти пак кракен на тебе, чакай. Кой е толкова здраво, дай да видим дали... Виж как във въздуха ги чукат. Абе, единият държи, другия чука. Те се засилват и... Браво, значи за сега. Кристина ли е бореца? Има ли още деца тук? Яна сега. Студена била е в хладилника. Ти сега не го праскай в чинията, защото ще се щупи. Сега Яна. Добре. Ей, Алекс. Щупи го. Чакай, не да чупиш. Щупи ли се твоето? Кристина се радва, че се щупи яйцето, най-накрая да може и тя да яде яйце. Добре бе, мамо, това е edible paint. Добре. А кое е твоето яйце, Яна? Не. Мами даде още едно яйце, за да ми отриза.